червен и светъл. Двете лекции от съборни беседи, държано от учителя на 1 август 1937 година, 5 часа сутринта при 7-те Рилски езера. Чете Иванка Петрова. Противоречията на хората се крият главно в физическия живот. Защо? Защото съвременните хора търсят удобства. Няма ли удобства в живота им, лишени ли са от някои свои нужди, те се натъкват вече на големи противоречия. Изобщо, всички млекопитаещи, между които е и човекът, са същества на удобства. Животното, за пример, мисли само за ядене. Щом се наеде, то веднага се обтяга на сянка под някое дърво или под някой храст и заспива. Така живеят и хората, особено богатите. Като се наедат добре, те ще си хапнат някакъв десерт, нещо сладко, ще си пинат и ще легнат да починат. Невидимия свят, като вижда, че хората и животните са будни, само когато се отнася до техните физически нужди, изпраща им ред страдания с цел да пробуди съзнанието им за живот по-висок от физическия. Сега злото не се заключава в начина, по който човек живее, но в това, че той не познава себе си, не знае с какви сили работи. За пример, някой човек гладува и гладът го заставя да търси храна, но отде проистича гладът, той не знае. Какъв е произходът на глада? Науката е намерила, че гладът в човека се дължи на чувството на ухотливост в него. Центърът на това чувство се намира около слепоочната област на мозъка. Колкото по-силно е развит този център в човека, толкова по-голямо е желанието му да яде. Следователно, колкото по-малко храна възприема той, толкова по-голям глад ще изпитва. Ако по някакъв начин тази част от мозъка на човека се извади, той няма да се стреми към ядене, няма да изпитва глад. Събуди ли се този център, човек усеща глад. За да оталожи глада си, той започва усилено да мисли, как да си достави храна. За да задоволят глада си, хората са създали цяла наука – готварството. Дали ще ядат месна или вегетарианска храна, те са измислили ред ястия, с които да събудят апетита си повече да ядат. Ако отидете в Европа или в Америка, ще видите много начини за приготвяне на месни яденета. Някога месото е добре опечено, пържено или варено, а някога го оставят доста сурово с повече кръв. Същевременно се създават различни теории за предимство на единия начин на готвене пред другия, или за предимство на растителната храна пред местната и обратно на местната пред растителната. В пътя на своето развитие човек се отличава от животните по своя интелект, по своя ум. Когато трябва да се произнесе по някакъв въпрос, човек мисли и дава мнението си. В това отношение животните си служат повече с инстинкт. От тях инстинктът е силно развит. Когато вълкът се намери всред някое стадо, той започва да души овцете с носа си. Така той познава, коя овца е слаба, мършава и коя тлъста. Като бутне овцата няколко пъти с носа си по корема, той разбира вече, има ли смисъл да се занимава с нея или не. Ако е тлъста, той я хваща за врата, занася я далеч от стадото и я изяжда. Ако е слаба, оставя я на страна, не се интересува от нея. И тревопасните животни си служат с носа си. Като искат да знаят, коя трева е добра за ядене, те я миришат с носа си и веднага се произнасят. В млекопитаещите животни носът е играл и продължава да играе важна роля. Той замества интелекта на хората. Понякога и човек си служи с носа да познае коя храна е добра и коя не. От благоуханието, което се разнася от храната, той може да каже, дали дадена храна е добра.
обаче не всякога от благоуханието на храната може да се съди за нейното качество. Ако в някои ястие се турят ароматни приправки, те могат да маскират преснотата и доброкачествеността на материалите и да го представят за добро. Всъщност, такова ядене може да разстрои стомаха на човека. В това отношение човек лесно може да се заблуди. Хората се натъкват на заблуждения не само в физическия, но и в духовния и в умствения свят. За пример, ако слушате една цветиста реч, в която се изнася някакъв велик идеал, вие можете да я приемете като абсолютно искрена, но след време ще се разочаровате от проповедника и от неговата реч. Тази реч не е била изпитана. Всяко нещо се познава само тогава, когато се постави на опит. Лесно е да се говорят нещата, но те трябва да са опитани. Лесно се говори за любовта, но поставили се на опит, тя изчезва. Преди всичко, хората не знаят къде е мястото на любовта. Според някои, мястото на любовта е в душата. Любовта иде от духа, влиза в душата и отдето през ума слиза в сърцето. От тук тя обхваща цялото тяло. Други пък казват, че любовта е движение. Любовта произвежда движение, но не е движение. Любовта произвежда не само движение, но и разширяване, и растение, и така нататък. Трети пък казват, че любовта е чувствуване. Любовта произвежда чувствуване, но чувствуването не е любов. Деятелността на човешкия дух и на човешката душа се дължи на любовта. Казват още, че любовта е първия подтик в живота. Любовта е първият подтик наистина, но не и последният. Последното нещо в света, това е истината. По отношение на любовта, съвременните хора правят ред погрешки. Те започват с любовта и се стремят да свършат с любовта. Коя майка е започнала с любов и свършила с любов? Който започва с любов, той непременно трябва да свърши с истината. Ако не започне с любовта и не свърши с истината, върху главата му ще се изсипят такива страдания, каквито не е очаквал. Човек може да оцени любовта само тогава, когато започва с нея и свършва с истината. Истината трябва да бъде тил в човешкия живот. Когато любовта действа в човека, на лицето му се явява червеният цвят. Той е признак на любовта. Когато истината действа в човека, лицето му става светло, защото истината е синтез на всички лъчи на светлината. Следователно, ако лицето на човека не е червено и светло, той не е познал нито любовта, нито истината. Казваме за някого, че се е опекал, изгорял. Защо? Почервенял е човека. Значи в червения цвят хората се пекат. Червеният цвят е начало на чувствуванията. Без този цвят хората не могат да чувствуват. Докато не започне да чувствува, човек не може да има представа за любовта. Любовта започва с малък подтик, с най-малкото чувство. Истината пък е синтез на нещата. Ако в пътя на своето развитие човек не познае себе си, не разбере с какви дарби и способности разполага, той не може да придобие истината. Сега, като казваме, че любовта е начало, а истината край, разбираме, че любовта е начало на живота, а истината край на недоразуменията в живота. Докато хората не се обичат, животът им няма нито начало, нито край. Щом се обикнат, животът започва и върви към своя край, реализиране на самия живот. Днес всички хора се стремят към края на живота, към неговото реализиране, към освобождаване от страданията. Когато човек придобие истината, страданията му ще престанат. Любовта носи страдания, а истината ги прекратява. Когато човек се влюби, страданията тръгват след него като войници.
те кацат върху него като мухи. Къде има мухи? Дето има ядене. Дето няма ядене, и мухи няма. В това отношение любовта представя богата трапеза, върху която са сложени различни ястия. Дето има сложена трапеза с ястия, там и мухи ще има. Страданията в живота на хората не са нищо друго, освен хапливи мухи, които ги хапят и насилствено, като устен, ги заставят да работят, да мислят. Достатъчно е човек да направи една погрешка, за да дойде една хаплива муха и да го ухапе. Всяка погрешка се придружава с ухапване, т.е. състрадание. Колкото вида мухи съществуват, толкова страдание има в света. За пример, зависта, злобата в човека произвеждат един вид страдание, омразата – друг вид. Мястото на злобата в човека е над ушите. Когато този център е силно развит, човек е много завистлив. Този център е силно развит във вълка, вследствие на което той е много жесток, свиреп. В овцата този център е слабо развит и затова минава за миролюбива. Зависта е във връзка с личните чувства на човека. Ако се измери областта на центъра на злобата, ще се види, че тя заема пространство от 1 до 20 см най-много. Повече от 20 см не може да заеме, това е крайният ти предел. Като говоря за злобата, вие не трябва да се смущавате. И в най-слабата степен да се яви, тя все ще покаже на човека своето съществуване. Щом любовта посети човека, и злобата, като верен ней спътник, ще проговори. И гълъбът, най-кроткото същество, при известни случаи проявява злоба. Когато има 2-3 малки гълъбчета, същевременно мъти нови яйца, гълъбицата се озлобява срещу малките и едно по едно ги изхвърля от гнездото. Те крякат, пискат вън, докато дойде бащата да ги утешава. Той им казва: «Ще извините майка си, тя е неразположена, има много работа, но пак ще ви приеме». Като ги успокои, той ги качва в гнездото. На другия ден майката пак ги хвърля навън. Същото става и с хората. Срещате един човек разположен, готов на услуги, на жертви. Защо? Той е проникнат от някакво благородно чувство. В този момент в него се промъква едно чуждо чувство на користолюбие, на недоволство. Какво става с него? Веднага любовта пристига и изхвърля навън чуждото яйце – користолюбието. Любовта не търпи никакво користолюбие, съмнение, своенравие, нетърпение. Дойде ли нещо подобно в човека, тя го хваща за врата и го изхвърля вън от гнездото. Който не разбира отрицателните прояви на своя характер, той казва: «Нямам ли право да се проявя? Не съм ли човек и аз като всички?» Човек има право да се проявява, но не в отрицателното. Истински човек е онзи, който проявява положителното в себе си, а отрицателното възпитава и облагородява. Човек трябва да помни, че не е той сам виновен за отрицателните черти в себе си. Той не е снесъл яйцата на користолюбието, на упоритостта, на злобата и така нататък. Това са яйца, с които други някои са го насадили. Той да ги мъти. Така правят и българите. Те обичат да турят под някоя квачка различни яйца — кокоши, пачи и други. Без да знае с какви яйца е насадена, кокошката ги мъти. Като се излюпят всички яйца, тя вижда, че след нея тръгва цял народ пиленца, патенца, юрдеченца. Някои от тях приличат на нея, а други съвсем не приличат. Чуди се кокошката, тя ли ги е измътила всички или не. Както и да е, тя тръгва пред тях да им търси храна. Като дойде до някоя река, патенцата и юрдечетата влизат във водата, а пиленцата обикалят около нея. Като вижда това несъответствие между едните и другите, малки тя се чуди, как е станала тази работа, но стои на брега, чака да излязат патенцата и юрдечетата от водата.
страшно е положението на човека, когато се види като кокошката, обиколен с подозрение, съмнение, злоба, омраза и така нататък. Той седи и се чуди, отде са дошли тия лоши чувства в него. Знае, че по естество е добър човек, но отде дойде подозрението в него. Знае, че е добър човек, но де дойде омразата в него. Стои той и мисли, какво да прави с тия отрицателни чувства в себе си, как да се освободи от тях. Няма защо да се смущавате от отрицателното в себе си, но пазете се от него, да не ви завлече във водата и да се удавите. Не считайте, че всички отрицателни мисли и чувства са все ваши. Не вземайте стоката на дявола за ваша, не продавайте стоката му. И в новия живот да влезете, изпитанията пак ще ви следват. Като влезете в новия живот, ще видите, че и там има области, в които можете да се спънете. Млади и стари могат да се спънат. Учени и прости могат да се спънат. Философът може да се спъне в своята философия, моралистът в правилата на своя морал. Затова ние казваме, че някои неща са морални, а други не са морални. Кои неща са морални и кои неморални? Всеки подтик, колкото малък да е, който проистича от любов, мъдрост и истина, е морален. Не проистича ли от любовта, мъдростта и истината, той не е морален. Щом подтиците на човека са морални, и животът му ще бъде морален. Когато човек греши, причината на това се крие в неотзивчивостта му към своите морални подтици. Бог влага тия подтици в човешката душа, в човешкия дух, в човешкия ум и в човешкото сърце. Щом вложи един подтик в човека, той веднага се оттегля и гледа как ще постъпи. Хората се стремят към любовта, въпреки това се карат, бият. Майката обича детето си, но от време на време го бие. Момъкът и момата се обичат, наричат се божества, а като се оженят, започват да се бият. Братче и сестриче седят мирно и си играят, после се галят, милват, целуват, щом седнат да ядат, братчето удари сестричето или го хване за косата. После сестричето хваща братчето за главата и го разтърсва. Защо става това? Една жена разправяше накратко своя живот. Женила се млада за едного, когото обичала. Цели 10 години живяла с него, но той постоянно я биел. Тя търпяла, нищо не казвала. Един ден той ударил една плесница и в нея се събудил такъв гняв, че тя моментално се хвърлила върху него и му ударила две силни плесници. В този момент, от тук насетне, той не посмял да дигне ръка върху нея. Поправил ли се с това? Не. След 2-3 години той умрял. Мъж, който бие жена си, умира преди нея. Жена, която бие мъжа си, умира преди него. Това показва, че въпросите не се разрешават с насилие. Силата на човека седи във въздържанието, в самообладанието. Въздържанието не подразбира мълчание. Външното мълчание не е и вътрешно. Когато иска да говори, човек трябва да пита Бога в себе си да говори или не. На кого човек трябва да говори? Човек първо трябва да говори на себе си, после на ангелите, да се научи да разсъждава, и най-после на Господа, да се научи да се моли и да върши само онова, което Бог му е казал. Щом знае да говори на себе си, на ангелите и на Бога, той ще може да говори и на ближните си и ще им бъде полезен. Каква е вашата опитност в това отношение? По колко пъти на ден се обръщате към Бога с молба да ви каже какво да правите? Не зная, колцина от вас се обръщат към Бога за съвет. Щом намислите да правите нещо,
вие веднага пристъпвате към действие, никого не питате. В невидимия свят има разумни същества, които всеки момент са готови да услужат на хората. За онзи, който се обръща за съвет към тях, всяка дума е благословение. Всяка тяхна дума може да се използва за градеж. Съвременните хора избягват съвети даже и на разумни същества, понеже са минали през школи на различни учители, които са ги учили на неща, от които и днес още не могат да се освободят. Някои от тия учители са ги учили, че трябва да бъдат горди, да пазят достоинството си, други са ги учили, че трябва да бъдат силни, да се борят с всичко в живота, трети са ги учили, че трябва да бъдат богати и да се осигуряват. Вие сте опитали всичко това и сте дошли до убеждението, че и горди да бъдете, и богати, и силни, все пак сте нещастни. Вследствие на това, вие сте изгубили вярата си и днес не вярвате на никого. Мойсей е учил око за око, зъб за зъб. След него иде Христос и казва: ако те ударят на едната страна, обърни и другата. Опитвали сте Мойсея и повече не искате да го следвате. Христа още не сте опитали, но не се решавате да го следвате, не вярвате в него. Какво разбирате от стиха, който Христос е казал, че ако те ударят на едната страна, да обърнеш и другата? Ако го разберете буквално, вие ще изпаднете в противоречие. Ще кажете: защо човек трябва да бъде толкова мекушав, да се остави да го бият? За да разберете дълбокия смисъл на този стих, трябва да знаете, че само разумният, добрият човек има право да бие. Само приятелят има право да бие. Защо? Защото той бие с любов. Ако приятелят те удари от едната страна с любовта, дай и другата си страна да те удари с мъдростта. Какво по-голямо благословение можете да очаквате от това? Казано е в писанието: когото Бог обича, наказва го. С какво? С любовта, с мъдростта и с истината. Какво по-голямо благословение от това? Радвайте се, когато съвършеният ви наказва. Бог е съвършен. В него няма противоположни чувства, както в хората. Всичките му постъпки са пълни с любов. Дръжте в ума си мисълта: каквато плесница ударите на брата си, такава и вие ще получите. Ако го ударите с любов, и вас ще ударят с любов. Ако го ударите с мъдрост, и вас ще ударят с мъдрост. Ако ударите ближния си без любов и без мъдрост, и вас ще ударят по същия начин. Всяка плесница, нанесена на човека без любов и без мъдрост, кости чупи, мускули разкъсва. С една дума, плесница без любов и мъдрост може да умъртви човека. Всяка плесница, нанесена върху човека с любов и мъдрост, внася в него живот и светлина. Сега желая на всички да получавате плесници на любовта. Ако тези плесници идеха от ръката на човека, те щяха да бъдат физически. Те идат от добрия ум, от доброто сърце, от добрата воля на човека. Те идат от неговия дух и от неговата душа. Следователно, всяка такава плесница носи за човека голямо благословение. Такива плесници Бог постоянно ни дава. Поетите възпяват лъхането на въздуха, лъхането на светлината. В този смисъл, лъхането на светлината не е ли една плесница, т.е. милване, галене с ръката? Светлината слиза с такава голяма бързина, че удря право в лицето на човека. В тази плесница има любов и знание. Като докосне лицето на човека, тя започва да го милва. Ако светлината не носи любов и знание в себе си, с бързината си тя би махнала човека от своя път. Ако нямаше любов и знание в себе си, светлината би умъртвила човека, но понеже иде с любов и знание, тя го прави енергичен.
аз бих желал и вие да бъдете енергични, но като се приготвите отдалеч да ударите на някого плесница, щом дойдете до това място, веднага се спрете. Тогава енергията ви ще се превърне в любов и знание. Това значи да има човек самообладание. Мъчно е човек да се владее, но той трябва да придобие самообладание. Както си е засилил да удари плесница, веднага да спре. Не е лесно да мисли човек правилно. Не е лесно да обича човек хората правилно. Не е лесно да говори човек истината. Не е лесно всичко това, но не е и много мъчно. Понеже е мъчно сами да го постигнете, затова сте дошли в школата да учите. Сега, като наблюдавахте изгрева на слънцето, вие видяхте, че имаше червен цвят. Защо? Защото започва с любовта. После слънцето става светло. Защо? Защото свършва с истината. С тези два цвята слънцето казва: започни с любовта и свърши с истината. Като видите, че слънцето е червено, кажете си: желая сърцето ми да бъде пълно с любов. Като го видите светло, кажете си: желая ума ми да бъде пълен с истина. Желаете ли тия две неща за себе си, вие ще имате Божието благословение. Всеки ден, при изгрева на слънцето, пожелавайте да имате любов в сърцето си и истина в ума си. Да посрещате всеки ден изгрева на слънцето с тази мисъл, това значи да бъдете през целия ден радостни и весели. Не можете ли да придобиете нищо от слънцето? Вие не сте разбрали какво значи изгрев на слънцето. И тъй. Понеже живеем в свят на противоречия, ние трябва да се свържем с Божествената любов, с Божествената истина и с Божия дух. Казано е в писанието: не огорчавайте Божия дух, с който сте запечатани. Бог е дълготърпелив и милостив, но всякога бъдете будни, да не огорчите Божия дух в себе си. Кажете ли една дума не на място, веднага се коригирайте. Направите ли една погрешка, веднага я изправете. Ако в сърцето ви проникне едно лошо чувство, трансформирайте го веднага. Каквото изкушение да ви сполети, стремете се да устоите на него. За да се справите с противоречията и изкушенията в света, сърцето, умът, душата и духът ви трябва да бъдат будни. Само по този начин вие можете да се самовъзпитавате. Освен вие сами, никой друг не може да ви възпитава. Рече ли друг някой да ви възпитава? Това значи да ви дресира. Обаче дресира се само коне, куче, но не и хора. Аз мога да ви поставя ред ограничения, но това не е възпитание, това е робство. Да възпитам един човек, това значи да го отхраня, да стане като ангел. Ако аз нямам любов и вие нямате любов, нито аз мога да ви възпитавам, нито вие можете да се възпитавате. За да ви възпитавам, аз трябва да имам любов към вас и вие трябва да имате любов към мене. За да ви възпитавам, аз трябва да приложа истината към вас, както и вие към мене. Като ви възпитавам с любов и истина, мога да ви оставя да живеете при ангелите. Иначе не бихте могли да живеете при тях. Едно трябва да знаете. Докато сте при хората, първо вие трябва да ги обичате, а после те да ви обичат. Ако сте при ангелите, първо те трябва да ви обичат, а после вие. Ако сте при лошите хора, първо вие трябва да ги обичате, а после те. Обичат ли ви първо лошите хора, те ще ви причинят големи пакости. Ако добрите хора първо ви обичат, те ще ви правят добро. И тъй, като ставате сутрин, започвайте с червения цвят и си кажете: Господи, днес ще покажа Твоята любов към всичко,
към камъните, към растенията, към животните. Като дойдете до човека, там ще покажете любовта си в най-голям размер. Като дойдете до човека, там ще проявите двата цвята – червеният и светлият. Това е новото, което трябва да приложите в живота си. Вие имате много знания, много опитности, но приложете и новото, което сега ви се дава. Някои казват, че са прости, но всъщност не са. Като видят някой учен, те слагат своите чувствителни везни и започват да го теглят. Те виждат и най-малката му погрешка. Това показва, че са умни хора. В това отношение и мене са ме теглили. Само ме следят какво ще кажа и как ще постъпя. Преди години дойде при мен един български светия. Той си турил кръст на челото и току се кръсти, от време на време ме поглежда. Аз седа, гледам го, но не се кръстя. Защо не се кръстиш? Аз имам една слабост. Кръсти се само, когато имам мъчноти. Когато съм радостен, забравям да се кръстя. Щом дойде мъчнотия, веднага започвам да се кръстя и да се уча. Да се кръстиш? Това значи да те бият. Щом видя, че бият някого, питам го, ти носиш ли кръст? Като погледна към него, виждам, че носи кръст на челото си. Когато бият някого и той търпи, това показва, че се е нагърбил с кръста на търпението. Не се опълчвайте против кръста, защото бой ще има. И Христос опитах кръста. Какво направи, като го заковаха? Той се моли, вика да го отковат, но най-после се убеди, че това е волята Божия и се остави да го заковат. Какво представя кръстът? Кръстът представя две сили, които действат в противоположни посоки. Едната сила е пасивна, хоризонталната линия в кръста. Другата е активна, вертикалната линия. Тя представя човешката мисъл. Тази сила показва, че човек трябва да расте нагоре, а не да се удоволствува. Както семенцата излизат от земята, така и човек трябва да расте нагоре. Всичко, което расте, е божествено, а което не расте, не е божествено. Следователно, ако растете и побеждавате почвата, това показва, че противодействията, които срещате на пътя си, са по-малки от силите, които са вложени във вас. Ако не растете, противоречията са по-големи от силите ви. С други думи казано, когато лесно се справите с препятствията, които срещате на пътя си, вие имате в себе си любов, която ви помага. Тогава и вие се радвате, и Бог се радва на вашия успех. Когато вие побеждавате, Бог се наслаждава. Намирате на пътя си торба с пари. Вие сте беден човек, нямате стотинка в джоба си, но вътре нещо ви казва, бягай, не се изкушавай. Вие поглеждате торбата с пари, усмихвате се и заминавате. Ако някой види, че бягате от парите, ще мисли, че сте глупав човек. Невидимия свят обаче ви похвали. По-добре е да спечелите сърцето на един човек, отколкото неговите пари. По-добре е да спечелите доброто мнение на своя приятел, отколкото да използвате неговата сила. За предпочитане е човек да има на страната си Божията любов, мъдрост и истина, отколкото всички блага, всички удоволствия на света. Лишени ли сте от любовта, от мъдростта и от знанието, каквито други богатства и блага да имате? Вие сте изгубени. Сега, желая ви да придобиете новото, което е потребно за съграждане на бъдещия ви живот. Сегашния ви живот трябва коренно да се преустрои. Дълго време трябва да работите, за да преустроите живота си. Погрешката на съвременните хора се състои в това, че те искат едновременно да свършат много работи. Всеки човек трябва да започне една работа, да я свърши добре и тогава да пристъпи към втора.
Великият художник започва само една работа. Като я свърши както трябва, тогава започва втора. Видният поет ще напише само един, два стиха за любовта и върху тях ще работи дълго време. Като четете поезията на някой поет, вие трябва да правите превод, да й дадете друг смисъл. За пример, какъв превод ще направите на думите, казани от Пенчо Славейков за парите? Той е казал: «Парице, царице, всесилна царице, с тебе в рая, без тебе в ада». Вие можете да преведете тази поезия в следния смисъл. Парице, парице, всесилна царице, все за тебе питах и по света скитах, но като скитах по света, най-после оглупях, като се видях в това положение, реших вече за тебе да не питам. Като се научите да правите верни преводи, вие ще станете истински поети. Като съзнае заблуждението си, човек може вече да пише. Той няма да възпява парата като всесилна царица, без която не може да се живее, но ще пише: «Парице, парице, дълго време скитах по тебе и всякога лъган оставах. Ти ми казваше, че само мене обичаш, но видях, че на всички едно и също казваш, със всички работиш». Питам: какъв характер може да има човек, който, като парата, навсякъде се движи, на всички обещава? Парата не предпочита никого. Тя еднакво услужва и на праведния, и на грешния. Съвременните хора се нуждаят от чиста храна, чиста вода, чист въздух и чиста светлина. Те се нуждаят още от чисти мисли и чувства. Това представя божественото начало в човек. Бог не търпи и най-малкото несъвършенство. Това, което мъчи човека, е неговото несъвършенство. Дойде ли въпрос до любовта, там човек трябва да бъде абсолютно чист. Някой се оплаква, че като отишъл на гости при приятеля си, той легнал на мекото си легло, а не го оставил да спи на пода. Любов ли е това? Не е любов. Но и обратното да стане гостът да спи на леглото, а домакинът на пода, и това не е любов. Тогава какво трябва да направи домакинът? Или двамата да спят на пода, или домакинът да купи още едно легло с чисти нови завивки. Справедливостта изисква да давам на ближния си такава храна, каквато и аз употребявам, да му давам такава вода, каквато и аз пия, да му купувам такива дрехи и обуща, каквито и аз нося. Така постъпва и Бог с нас. Той ни е дал своята любов, своята мъдрост и своята истина. Повече от това, какво можем да желаем? И ние трябва да бъдем подобни на Него. За да постигнете това, проучвайте любовта в нейната чистота. Проучвайте знанието в неговата светлина. Проучвайте свободата в нейната пълнота. Пожелайте, както за себе си, така и за ближния си, онази свобода, която освобождава душите от вътрешното им ограничаване. Приложете любовта и истината като граници на живота и Божието благословение ще бъде винаги с вас. Пета лекция, държана от учителя на 1 август 1937 година, 5 часа сутринта.